Тути фрути. Какво става, хора? Вие гледате Тути Фрути и това е първи ми клип, както обещах. Днес в първия клип ще покажа код за Drakensang. Така че няма търпение. Кодът, който ще ви покажа, ще бъде за премиум за 24 часа, така че ще имате предостатъчно време да се насладите на безплатното пътуване, допълнителният инвентар и всички екстра, които премиумът ви дава. Аз ще пия вода. И така. Героят ми е драконовойн мъжки, защото от много отдавна и наскоро започна да го развивам. Това няма значение. И така. Сега. За да въведете код, трябва, даже ето може да видите също, че премиум е включен. За да въведете някакъв код, трябва да дадете тук при шопа, отидете на ваучера, включете главни букви и пишете премиум код съществото day. Използвам кода. При мен вече кодът е използван, уверявам, че ще работи в известно време. Това беше всичко от мен за първият клип. Надявам се пак да ви е харесало, надявам се интрото също да ви е харесало. Името първо беше оригинална идея, защото мислех разни имена. И да, но това няма значение. И защото това беше всичко от мен. Надявам се кодът да ви е бил полезен, в случай, че сте фенове на Drakensang. Ако пък сте нещо, ще постарая да намеря нещо за други игри. Ще започна да играя, може би, Лига, Counter-Strike, Test, Minecraft и всякакви подобия на такива игри, така че забравяйте с моя канал. Ако все пак клипът ви е харесал, заедно с кода, не забравяйте палец нагоре, заедно с коментарите. Искам да чета всеки от вашите коментари. Разбира се, ако може, продължително. Абонирайте се за моя канал, Тути Фрути. Палец нагоре. И не забравяйте да споделите клипа. Това е всичко от мен. Аз бях Тути Фрути и до следващия път.